Здравейте и добре дошли в Обучи се. В поредният ни епизод днес ще ви разкажа какво представляват борсово търгуваните фондове или както са известни като ETF-и. ETF е съкръщение от Exchange Traded Fund, както самото име ни подсказва, това са фондове, които се търгуват на фондова борса. При тях има една особеност, че цената им може да има известна разлика от цената на активите, които стоят в самият ETF. Обикновено разходите им в предвид, че се управляват пасивно, са по-ниски и обикновено ETF-ите се стремят да следват представянето на някакъв друг актив. Най-често това са водещите пазарни индекси като S&P 500 или MSCI World. Как постигат това нещо? Като инвестират в същите активи, които стоят в индекса, който следват, затова се наричат пасивни фондове. Разбира се, логично е да очакваме тяхното представяне да бъде сходно с това на индекса и ако погледнем към представянето на S&P 500 за последните 5 години, ще видим, че той е преминал през един доста динамичен период. Например, през 2020 година, когато беше ситуацията с COVID, индексът отчете спад от 32%, в последствие обаче в периода на възстановяване видяхме ръст от 107%. А за целият този период на динамика, всъщност индексът е нараснал с 79%. Когато инвестираме в ETF, следващ подобен актив, трябва да се информираме добре какъв е активът, който следва и съответно какво е нивото на риск, което има съответният ETF. Най-лесно това може да стане, като погледнем основния информационен документ на ETF-а, където се съдържа информация за показателя за риск. Гледайте ни в следващия епизод на Обучи се.